поредна победа спечели Тима Кагарова в 19-я кръг на шампионата на Б-група на Българска асоциация по мини футбол Враца. Станалият предсрочно шампион отбор по мини футбол победи Ботев завинаги с 9-8 в най-резултатния матч за сезона. Георги Войчески направи хеп-трик, по два пъти се разписаха Веселин Траянов и Симеон Гачевски, който направи 3 асистенции. Един гол за победата добави и Димитър Димитров. Боя го изиграхме с страхотна лекота, без никакво напрежение. Всичко се реши миналия кръг. Доста трудно се реши двубоя през миналата седмица. Въпреки годините на нашия съперник, те играха доста добре и ни затрудниха максимално. Имате ли амбиции да играте в А-група? Този добър ще успеете ли да играте в А-група, така с посвета на сериозните съперниците? Мисля, че за А-група трябва да поработим още малко, защото виждате, че отзад ни куцат нещата. Допускаме много голове, въпреки че вкарваме, допускаме много голове. Но в А-група няма да вкараме толкова лесно и ще изпитваме затруднения. Битката при голмайсторите продължава. Антонио Йорданов не се отказва да те гони. Остава да се реши последния кръг. Пожелавам му успех на момчето. В най-интересния матч от кръга кафето Тим завърши наравно с Гориград Бойс 1-1 с попадение на Николай Тодоров и Захари Лучиков, който бе точен с гори граждани. Младо спечели срещу Звезда с 7-3 с 3 гола на Радослав Радославов. Атлети 1996 победи армейците Крана Макс със същия резултат 7-3. Антони Йорданов се отчете с 4 гола за отбора на Влади Петров. Кръг преди края на първенството, Тима Кагро е недостижим на върха с 43 точки пред Мало с 36. Интригата за купата за трето място се запазва до края. С Гориград Бойс е трети с 30 пункта, следван от Атлети 1996 с 27 точки. При голмайсторите всичко ще се реши в последния кръг, след като един гол дали двамата фаворити. Симеон Гачевски от Тима Кагро е отбелязал 33 попадения до момента, а нападателят на Атлети 1996 Антонио Йорданов е с 32 гола. Последният 20 кръг от шампионата на Б-група на БАМ Враца ще се изиграе на 17 юли 19 часа на изкуствения терен на стадион Христо Ботев.